Ако искаш, може да ги да им срежем краката, брат. На къде? На масите. А, днес сме в нова зала, казва се Театър Арт, още така известно като Кинотеатър Освобождение. Як много смотно камъчи, петле. Аро, кажи някакво учител от Фарко! Аро, бе! Ще се кача! Качи се! Като се качиш, мале! Ще стеш! Ще дъши ме става Magic Arm. Magic Arm! Магична ръка! Тя снима. Ръка, която прави магии! Ами, тук между другото съм идвал да снимам, преди. Какво снимам тук? Ето кой играят с народни танци. Да. Ти си играл народни танци? Не, аз. Учи се дублиране на дати. В театро. Там има двама собственика и ние като сме потвърдили, единия си е записал тая дата, че има при тото, другия си не е записан. И реално и двамата са я продали датата. Обаче другото събитие е излезна с предимство, защото те си потвърдили примерно цяла година една определена дата за годината. Реално е била потвърдена преди нашата. Но измислиха вариант и ни даваха друга зала, която са взели, тази зала, и която ще превърнат в Театър Арт. Реално ние сме първото събитие в Театър Арт. При тото в зала. При тото мега. Не, очакваме всичко друго наред. Да. Истината е, че не е всичко наред. Но ако почвам да обяснявам и да изброявам, той не е наред. Говорят с някакви лични проблеми или... Той не е наред, той не е наред. Той най-не е наред. Аз съм си много добре. Това би казал един човек, който не е наред. Сцената друга, тук има някакви наклони, мъкнеме сетове. Обаче не е зле, защото се превърна в една малка подготовка за турнето. Защото на турнето така ще правим. Ще мъкнем целия сет, всички нужни кабели, осветления, маси. Реално това ще го правим и на турнето в Варна, Перник, Пловдив. Правим си едно демо на турнето, видя ли? Пробваме си. Та затова сме в тази зала, която всъщност не е много лоша. Може пък и да решим да останем тук, защото паркингът е безплатен. Има места за 40 коли. Другия театър. Има зона и няма паркинг. Което си мисля, взел съм им за двата близки 70-200, за да дръпна операторите малко назад, да е чизве хора, не са до хората. И за публиката съм взел 206. Гостът ни днес е може би най-педантичния, а пък е продуцент. И всъщност той според мен идва, за да разбере ние как правим това нещо. Чисто продуцентски, да видим ние какво правим. Защото му е трудно да си го обясни. Обажда се няколко пъти вече в екип гости и казва, вие как го правите това? Ма защо нямате предварителен разговор? Ма аз защо не знам какви въпроси ще ми задавате? Ма как така ще си говорим 2 часа? Ма вие как го снимате? Ма вие къде го правите? Ма как продавате билетите? Нали? Все пак е продуцент. И предполагам, че от чисто любопитство е дошъл да види днес келешите, новите младите продуценти, как го правим това нещо. И ние се налага да го правим на място, където не имаме никаква идея какво се случва. Виж какво нещо е живото. Как ни поставя в ситуация, в която да се справиме по най-добрия начин. Екипа ми е страхотен. Момчетата са ненормални. И имаме и едно-две момичета, 3. И те се справят много добре. Ще ти дам твоя звезден миг, ако ми кажеш кои са датите от турнето. Боро, не с нас. Чичак, верно ли вие помислихте, че е Боро? Да. 16 юни... 14 юни сме... Чичи? Да, не съм викал Боро. Не е лоша идея. Що не? Чай. Чичака е приятел с него, аз Боро не съм уверен. Да викнем ли Боро? В притото. Да, що не. Има ли какво да си лафим? Да. Айде. Ще ти разкажа за... Франция, какво учил? Да, аз това си мисля. Франция, в Холандия мисля, че малко е бил. Как си записал албумите в гардероба, пак какво пащо паса за маратонките, па... Да. Но какво кажа? И ние имам указа за маратонките. Е, ние не имаме какво му кажа. Но да. Как не ги направихме. Той му как агент направил. Агент направил, да. Значи мога викнем Боро следващия епизод. Може да го викнем в турнето. Във Варна мога го викнем. За Варна варианта е или Боро, или Стоичков. А, не. Мога.
Абсурдно. Мога да давам интервю гол. Добре. Ай, Пепо, ако има нещо, викай му пак. Пепо ли? Стефо. Пачов. Пачов, мен Пачов си ми е най-лесен. Ей, Пачов, ай, Пачов. It's you. It's you. Излезнах в фойето и видях, че има малка сцена за куклен театър. И реших да намеря винтидж предмети и да направим при Тото ретро. И сега като дойдат хората тук, ще излезна в 6:30. Не, 7 часа ще излезна. Ще си извада някой от публиката и ще ми гостува за по една чашка преди да започне предаването. Ще гостува в при Тото, преди да почне. Би било готово, ще изненава за какво. Я откъсни тук да видим дали имаш късмет. Какво пише? Честито печелиш напитка. Айде! Тия ме преобличаме и се съвръща. Здравейте, банда! Е, вие сте се събрали вече ли, бе? Здравейте! Може ли за една секунда? Заповядайте насам, заповядайте всички. Добре дошли, заповядайте, тук е пиенето, какво седите там? Елате насам, елате. Аз съм решил, понеже видях сцена, а аз като рапер, видели сцена, не издържам. И реших да си направя едно предаване при Тото Ретро. Това е моята клапа. Некой иска ли ми да даде клапа? Така, некой го каже. And here we go, just like that. Точно така. При Тото трябва да поканите некой мембър. Некой обикновен човек. Някой от вас има ли желание да ми гостува? Един, двама, трима, четири. Другите нямате желание, така ли? Добре, ще ви привлека с друго. Който ми гостува, ще спечели бутилка. Някой иска ли да ми гостува? Сега ще ниш кот. По две ръце, нали? Виждам един много интересен тип, ти Ватко Сланеца. Дами и господа! Посрещнете моя гост днес! Как се казваш? Киро Салас. Киро? Не, ти откъде си? От друга. Кире, деца имаш ли? Имам едно. Едно? Едно. Как се казва? Иван. На колко годинки е? На 6. Сега ще прави 7. И ти как мислиш да го отглеждаш в тази българска среда? Харесва ли ти среда? Сега, държавата не е виновна, човек. За каквото и да било. А кой е виновна? Ми ние сме си виновни. Ами по кой съдиш, че сме мързеливи тогава? По това, че когато предложиш работа и повечето хора искат да изкарат много пари, без да направят нищо, разбираш ли? Аз преди работех, продах сладолет на Софийския университет, заедно с Лъчи. Продахме сладолет. И работехме повече от 9 до 2. Работехме от 9 сутринта, отварахме, 8 часа вечерта затварахме. Работех брат му на Енчев рапъра, той държеше сладолеите. Знаеш колко ни плащаше? Няма представа. Накрая на деня му губяваха 50 лева. Екстра? И мене ме губяват. Аз работех за 25. И им дължех 25 лева. След един месец трябваше да изкарам 800 лева, накрая дължех 200 лева на фирмата. Това е първият ми месец, който работя там. Знаеш ли какво? Обаче аз не съм сърдит. Да ти кажа ли що? Защото те ме лъжиха, че ми плащат, аз ги лъжих, че работя. Честно ти кажа. И е такава беше работа. Обаче знаеш какво си казах? Ако мога един ден аз да си работя за мене и да си работя от 9 до еди колко си, иди дойди, тогава ще изкарам сигурно повече. Знаеш ли какво стана, откакто започнах да работя за себе си? Не. Не спрех да работя. Немам от 9 до еди колко си. Работя сутрин, обед, вечер. И като събереш колко пари си изкарат, са по-малко. Отколкото от 9 до 2. Бъби сега, за някои са малко, за други са много, сега всичко е относително, бе, човек. Кажи ми ти как ще си гледаш децето? Моето дете гледам да го научи най-вече на ценности, човек. На какви ценности? Ими, да не лъже, да не прави... Сега всеки прави глупости, нали? В нормално такова. Сега смисълта е на 6 години. Да. Гледам да го... Искам да се изучи. Най-малкото, въпреки че много хора, които са се изучили, и взимат по-малко това, което примерно да взимаме други хора. Нали? Но аз искам реално образование да има и да има ценности да уважава родителите си най-вече. А майка му? Тя на какво мнение? На същото. Майка му на същото мнение? Кире! Заповядай, това е за тебе. Заповядай. Заповядай, взимай всичко, това е за тебе. Прибирай, бе, човек. Тук това? Прибирай, взимай стола. Да. Взимай, да. Това е подарък от Тиламор, това е за тебе. Един ден трябва да го направим с наистина с обикновените хора, защото разказват интересни неща. На гости ми беше!
Кирил Йорданов от Дружба! Били сте при подкаст? Не. Не, за първи път. За първи път, да. И то за първи път пред 400 човека. На живо. Пред 400 хиляди? 400... Да, да. В Ютуб. А, окей. Да, за първи път. Много тъпо се чувствах до сега, че никога не съм участвал в подкаст. И сега съм щастлив, че ми се случи тази... Това е една осъщата мечта. И то не в кой да е подкаст. И то не какъв да е подкаст, а точно при тото. Супер. Знаете ли колко дълго време съм се чувствал много? Тъпо съм се чувствал от тази работа, но ето дойде. Не сте спали дълго, Не, чак да спа, не, но съм сънувал кошмари в интерес на истина. Ага. Защото съм сънувал как отивам в подкаста и подкаста не се случва. Разбира се, всичко това е шега. Що така ме гледаш, шегувам се. Не го разглеждам като такъв, дали ще съм бил или не съм бил, това е просто разговор, нали така? Това е гостуване. Да. По-скоро си мисля за това, че като сме при 400 човека на живо, трябва да тези 400 човека да им е интересно. Това е отговорност, как го приемам. Като излезнеш, кажи на публиката нещо, помаха им, кажи им здрасти нещо. Да, такова. Заповядай, ако искаш на стола, там се чува много добре. А не, ако искаш и оттам можем. Аз исках оттам. Да чуя сините ви аплодисменти за Петър. Дори се републиката. Това е моя син, който може би сте го виждали. Аз като мой син го използвам и да го снимам. Нали, върши си и работата с него. Дами и господа, днес наш гост беше Евтим Милошев! Знаеш ли ги тези истории? Да. Некой да, некой не. Да. Това е пилизъм при нас в интернет. Това е дългото. Окради съм. Те това е интернет. Интернет е място за късите хора. Зависи как. Аз бих казал съвсем друго. Здравейте. Аз съм Майка. Това е Майка. Приятно ли е да познаваме? Много хубаво се получи, много ми хареса. Така ли? Да. Благодаря ти много за съвет. Знам, че ти прозвучало като един разговор, обаче видя, че веднага влезнахме в съвета. Веднага тук като се заговорихме, дори най-малкото ти кажа за телевизиите, веднага съм разбрал, че всъщност някой път трябва ти да понечеш. Да, да. Обаче съвета го има нищо, че мога да е предаден по най-хашлашкия начин. Въпросът е да го има. Е, да, да, и въпросът е това да. Истината е за хората, които ще открият, а не на тези, че им да, се събира. Да, и въпросът е на хората да им е интересно. Айде така, оставаш ли тук? Само. Приключихме. Хубаво беше разговор. Ми беше нужно да преча. Следя там и слушам, човека знае какво прави. Продуцента на продуцентите, брат. Истината. Какво да направим? Айде. Другия път при тото в театро. Но не арт. Само в театро. 23 май. 23 да. Май? Да. Билети в сайта. Да, и за турнето също. И турнето на 12 Варна, 14 Перник, 16 Пловдив, билети в Ивентим и каста на Ивентим. Вече имаме гост за Пловдив и просто немаш идея, брат. Немаш идея. Отца ти казвам. Само като кажа името и туалетен театър ще падне, брат. Нали не записваш? Не. Госта е